това брашно трябва да имаш място, където да го изпечеш. В България и по-точно в Балканския полуостров не са разпространени вдълбаните пещи, които познаваме като тандир, които са използвани в Египет. Появили се след това в района на Средиземноморието. И гърците, ето това може да им признаем, са открили онази пещ, която днес ползваме. Върху камък, нали? Защото не им се е щяло да горят толкова много дърва и да харчат енергия. Но хляба, самото начало, преди 25-30 хиляди години, е бил начин да се съхрани зърното. Или както обичат да казвам на децата, хората са живели дупки, някой ловец тръгнал, не можел да хване риба, земята замръзнала, не могъл да извади корени, минали са плодовете, не можел да намери плодове и какво има есента? Семена. Успял да събере няколко шепи семена, занесъл ги вкъщи, да не го бие жена му. Оказало се, че някои семена не стават. Опитайте се да сдърчете синап. Горчи и люти непоносимо. Е, след време разбрали, че могат да го ползват като добавка. И сега ядем горчица. Но основните семена, които се оказали вкусни, били така наречените хлебородни семена, пшеница, овес и някои треви. Имаме едно проучване, благодарение на него, вече четвърта година готвим храна, както се готвили диваците преди 10 000 години в Оходен. Знаете ли къде е Оходен? Знаем, да. Ми за първи път попадам на група, която нещо и говори Оходен. За съжаление и госпожите исторички даже не са чували за Оходен. Там открихме, че хората са готвили една трева, която е едно семе, което излиза от една степна трева, която в момента е запазена само в Казахстан. То успяхме да си доставим 2-3 кг от тези семена. Само да вмъкна нещо, извинявам се. В Оходен имаме едни приятели, които посяха лимец и правят едни добавки от лимеца. Как се казаха? Тракея. Тракея, да. Така че те там са успяли да вземат едни декари и посяват чист хубав лимец и правят едни хубави добавки тракея и бира се опитват да направят от лимец. Да, знам за тях. Да, да. Та, това извинявам се. Да. Аз... Ще ви кажем после. Оходен е много близко до Враца. Неолитно селище. Баща и син са ангажирани с разчитането и почти всяка година откриват по нещо ново. Има много интересни Юлия Баева, има страхотни тълкувания за това. Ние имаме семинар, до там ще правим. Страхотно. Да. Мястото е наистина много интересно. В началото си казваш, леле, това поле, как пък тук се е зародила земеделската цивилизация на Европа, както е така. Господин Гренцовски, директора на Врачанския музей, по-миналата година направи една страхотна публикация, имат изследване, 8600 години. Датирано с да. По начина, по който е вярно. Да. Та хляб. Хляба е всъщност зранца, които сложим на вода, и сварим, те много бързо ще се развалят. И сега, като заговорихме за Оходен, имаме шанса от Врачанския музей да ни позволят да направим пълна възстановка на съдовете, с които са готвили и са се хранили. Това са фрагменти, намерени там на място. Господин Гранцовски ни позволи, един гранчар от Враца ги направи. Това е пълна възстановка, а тук шарката е или малко... Или както често ме питат, когато сме там, какво пише тук, и аз казвам, Деметър каза, донесете бира. Не се срещам за друга богиня, която е свързана с бира. Но това е съда, в който са готвили и зърно, и месо, и каквото намерят. Много е трудно да си представим вкусовете тогава и вкусовете сега. Разбира се, ние сме свикнали и харесваме, не е много полезно, но харесваме мекия хляб, който е бял, който знаем всички, че не е добре. Ози гадния хляб, който като го ядеш ти залепва по устата,
има вкус на кал и кафене е с вид на кал, той е най-полезен, но пък вкуса му е различен. Така че ето това е един от първите уреди, с който са правили брашно, защото това е началото на хляба. Да се произведе нещо, което да не е твърдо, нещо, което да не трябва да се обработва с вода, или да се кисне, или да се вари. Има две твърдения за подобен уред. Едното е, че са произвеждали брашно за хляб, другото е, че са стривали семена за жречески цели, но ние за целта сме приели, че това е една от първите мелници. Разбира се, в Америките и в Африка са ползвали малко по-различни, по-първични неща. Там е много приличащо на люлка. Ето подобно нещо. Това е възстановка на един врачански каменоделец. Тук имаме, за наша голяма радост, уреди, които са от неолит. Тук над Пирдоп има едно поселище, което е неолитно. И тъй като това са счупени, не стават за музей, ние си позволихме да вземем две, за да можем пък да ги показваме. С тези уреди са се стривали зърна в много приличащо на лодка устройство в камък. И сега в момента ръчно правените скъпи шоколади, зърната от какао се стриват по същия начин, както и на ръка се правят пурите, които са много харесвани и търсени. Та брашно. Ето това е много елементарен начин. Искате ли да ви помагате? Сега само да ви предупредя, от тук нататък ще стават трудни неща. На ваши ми изглеждат лесни, но повярвате ми, няма да са лесни, трудни ще са. Аз ще чукам, вие ще пляска. Изглежда лесно. Готови ли сте? Да. 3, 4. Вижте колко бързо направихме брашно. Ако трябва да си направим един хляб, ще ни отнеме не по-малко от 3 часа. Представете си колко и имаме брашно, което е почти същото, което ще си купите в магазина. След това се появява ето тази машинка. Хромел. В началото били два гладки еднакви камъка, пускали зърното и с въртеливото движение на горния камък се стривали зърната. След това обаче се е получил и борт. Нашето е от по-модерните хромели и на 250-300 години този камък. Взехме го от Стара България, която сега наричат Македония и скоро пак ще наричат Северна България. Един дядо категорично отказа да ни го даде. Ние го видяхме, разхождаме с нами с едни села, видяхме го, дедо дай ли го не, дедо дай ли го не. 2 литра ракия по-късно ни го подари. Разни други неща ни даде и вече 2 пъти ни гостува. Като, защото там селата са 6-7-8 къщи, като махалички. И буквално времето, ама наистина времето е спряло. То тока не е стигнал до някои от тия места в провинцията на Македония. И той ни носи се някакви стари неща, които казва, ще изгният, ще падне покрива, ще се намокри дървото, ще изгние, при вас поне ще остаре и ще има спомен от това, което се е случило. Пред има едно дървено чучурче, за да пада брашното. Ние сме го разглобили, за да може да се вижда как се работи.